Барутко си подгони лисица и се опитва да я извади. Къде е бе малата? Къде е тая гад мръсна? Дратояк терия. Къде е бе, тати? Леле. Дай я, мал. Къде е? Нема ли е тая гад мръсна? Трудно ти е, знам. Това е Барут. Той никога не се отказва. Къде е тая гад мръсна? Дай! Къде е тая гад мръсна? Айди, мамо! Браво, момче! Браво! Ей! Айди, момчето! Миша! Моца! Айде, мамо. Ела тук. Ела. Браво. Браво, бе. Браво, бе. Няма ли? Ато се. Виж какво прави батко ти. Моца. Айде, излизай. Браво. Браво. Стига. Бруте, стига. Ево тук. Тука. Ево тук. Път. Не. Ево тук. Тука. Бруте. Айди. Не. Излиза оттам веднага. Айди. Браво, много момче. Отличен. Ево тука. Бруте! Айде. Отличен.